Здравейте! Тесматик. Сега ще ви покажем 3 генерации окачвания при Mercedes E-класа 211, 212 и 213. Както това нещо е също и за моделите CLS 219, 218, 257 и така. Сега, това е амортисьорът 211. Ето вижте как изглежда. И това нещо. Клапанът за втвърдяване. Тук седи маншона, тук се опира въздушната възменица. Виждате амортисьорът. Производство на Билштайн, цялото качване на Билштайн разработка. Идва амортисьора, който е на 212, слага и 218. Разликата е огромна, както виждате. Стерженът е 3 пъти по-дебел. Тук нямаме горен носач. Това е единственият модел на Mercedes от тези E-класи, които нямат горен носач. Всичко отива в този амортисьор. Тук е хванат за шенкелът, горе отива в купето. Всичко отива в този стержен. Разработка на Монро. Това нещо, както всички знаете, огромен проблем правят в днешно време. Не издържат. Дори след рециклиране, и дори новите амортисьори, купени от магазина, имат някакви остатъчни шумове. Mercedes, една сграда инженери, очевидно са пълни от всички разбирачи, които чуваме по интернет, разни разбирачи тук в България и така нататък. И хората какво правят? Връщат окачването при 213, като при 211. Горен носач, амортисьора отново на Билштайн. Сами може да видите разликата. Вижте, почти няма. Разликата е в клапаните. Тук вече тези са много по-чувствителни на работа, много по-добро. Втвърдяване вече не е само на on и off, нали, тези клапани, но това е друго видео, ще направя за това нещо. Искам само да сравните амортисьорите, да видите тяхната прилика. Колкото за захващане и на двата амортисьора. Клапанът. Дори начинът, по който където седи маншон, където седи въздушната възменица. Така че сами си направете извода кои E-класи или CLS са по-добри. Дори Mercedes са сметнали, че окачването на 211 очевидно по-сполучливо това на 212 са го върнали при 213. Дори може да видите, че то реално почти няма разлика в амортисьорите. Разбира се, клапа. Няма да станат. Ако някой от вас се чуи дали ще станат, няма да станат. Ето. Най-малко заради клапа. Отделно, долу, хото и така нататък няма да станат. Това от нас. Надявам се да внесохме яснота относно постоянните полемики, спорове, кое окачване, коя E-класа е по-добро, защо 212-та така, защо 211-та така, защо 213-та. Ето. Чао от нас.